Здравейте! Свърши предаването с Бенета за винаги с водещ Драгомир Драганов. Беше посветено на друго предаване в миналото. Нещо, като имате среща с Бенете с, как беше, на което беше водещ Димитър Цонев. Още ми са мокри очите от сълзите, които пролях. Но да минем на темата, на която посвещавам това видео. Това животинче, дето го гледате, може и да прилича на мишка, но си е прасе. Ето ще ви покажа и крачетата му и опашката. Седи стабилно на краката си. Този път краката са направени там, за да се образува чупка. Се минава един ред от задната част на бримката. Муцунката и тя трябваше да бъде така, но аз чух нещо. Аз си го направих от предната част. И се викам, и така ще си го оставя. Ако ви е харесал, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!